Този април идва най-голямото приключение. Готови ли сме? По-добре да внимаваш с въртящия се кактус. Започваме! Ти какво точно знаеш за мармота с обърнатото назад лице? Казват, че той може да промени миналото. Използвах всеки познат процес, за да открия поне нещо. План ли? Да намерим мармота и да спасим дървото ни. Умишлени грешки, сочещи към мястото на съкровищата. Това, което не се вижда на картата. Локацията на мармота. Я виж ти, кой е внимавал в детската градина. Еха! Трябва да се качим. Поне сега земята не трепери. О, това е сладко. Ще открия мармота. Бълчете! Не ме наричайте шефе. Извинявай се! Браво! Бъдещето на света е в неговите лапи. Най-добрите авантюристи на света. Значи сме в кафан? Спри! Коко Зайо и тайната на мармота. По мой сигнал, пускай гъста! Кажете, като си тръгнат.